Здравейте, приятели! По време на работа какво друго да правя, освен да направим един отбор, не отбор, а обзор на кръга в Англия и в Шампионска лига. И не за друго. Аз съм фен на Манчестър Юнайтед. Откъде го взехме този вратар, бе, приятели? Прилича на вратар, който не е боравил с топка. Най-вероятно е ловил банани в гората и нашите се заблудили, че може да фаща и топки. Тотален инвалид. Манчестър Юнайтед е на прага да отпадне от Галатасарай. И не само от Галатасарай. Падне от Копенхаген. И не само от Копенхаген, а и от Байер Мюнхен. Определено нещата не са добре. За Манчестър Юнайтед важи девиза. Тежък матч се очертава. Деба неговата мама. Предстои матч с Челси за топ 6. Даже не знам дали може Манчестър Юнайтед да мечта и за топ 6 по дяволите. Там са Астън Вила, Тотнъм и Нюкасъл, които играят доста по-добре от нашите. А защо не и Брайтън, който е по-добър. Челси също навлиза в така добра скорост. Не знам, приятели, не знам какво ще става с нашият Манчестър Юнайтед. Но аз съм един реалист, затова сега ще ви покажа това. Нещата трябва да се случват без пристрастия. Чакаме и си мълчиме. Тишината е най-добрият съветник в този случай, че като се похвалиш, всичко с което се похвалиш, без него ще останеш. И нека се върнем към Шампионска лига. Според вас има ли шанс Манчестър Юнайтед да продължи напред? Трябва Байер Мюнхен да дойде с третия отбор, съдята да даде поне 3 доспи, които една-две от тях да изпуснеме. Към вратаря да няма нито един удар, защото ако има един, евентуално ще се вкарат 2 гола от един удар. И в другия матч трябва да направят един самоубийствен хикс. Галатасарай и Копенхаген, което не знам дали ще се случи. БДЖ за съжаление ще се класира напред. С Нюкасъл те изиграха един матч и получиха една дуспичка в 98-та минута, която накланя везните в тяхна полза и БДЖ може би ще се класира напред. А така, симпатичният отбор на Нюкасъл, както и великият Милан, най-вероятно няма да успеят. А какво ще кажете, приятели, за групата на Атлетико Мадрид, Лацио, Фейенорд и Селтик? Очакваше ли някой Лацио да продължи напред по дяволите? Аз лично не. Но най-вероятно, то това вече си се случи. В тази група всичко е ясно. Атлетико Мадрид, Лацио продължават напред. Нека кажем една-две думи за Реал Мадрид. 5 мача и 5 победи за отбора на Карло Анчелоти. Там нещата са зловещо добри. Макар че има толкова много контузени, отборът на Реал Мадрид с лекота може да обръща мачове. По дяволите този отбор отново, както винаги, има шанс за титла в Шампионска лига. Не зная дали гледахте този невероятен матч с Наполи, но за мен това беше нещо изключително. Начинът на игра, отделно на това, страхотната игра на Белингам, по дяволите впечатлен съм наистина, невероятен футболист. Също така много добра игра и на Брахим Диас. А от пейката влезна младият Нико Пас. Страхотен наистина. Нека отделим няколко минути и за Премиер лигата, където отново Манчестър Юнайтед не показа добро лице. Загуби от Нюкасъл и имаше цял един удар точен за матча. Как да го коментирам нашия отбор, като стоят по трагичен начин? Но този път вратарят не бе главно действащо лице. Но когато имаш в състава си играчи като Хари Магуайер, няма как да искаш да постигнеш каквото и да било. В момента Манчестър Юнайтед има цели 16 гола отбелязани. По дяволите Бърнли има 15. 16 гола има отбелязани отборът на Фулъм, отборът на Нотингъм. Отборът на Евертън има 15. Определено и атаката на Манчестър Юнайтед отговаря на отборите от дъното на таблицата, както и вратарът, разбира се. Мислите ли, че Манчестър Юнайтед има шанс за топ 6? Какви кардинални проблеми? Мерки! Трябва да се вземат в Манчестър Юнайтед, освен че ледения Стив Остин, дали е за този отбор, не знам. С 2 силни сезона в Аякс съм склонен да се усъмня. Имаше силни моменти в отбора
опита се да почеше своето его чрез Роналдо, натрупа добри точки миналия сезон и по този начин го направи, но по дяволите аз мисля, че ледения Стив Остин трябва да се завърне към кеча. Не е неговата работа да води отбора на Манчестър Юнайтед, но и в този отбор има страшно много проблеми. Трансферната политика е ужасна по дяволите. Харчат се безумни пари, а накрая не се постига нищо. Всичките играчи, които се купуват за турби пари, не струват и 1 лев в момента. Определено някои от играчите изглеждат така, сякаш не са професионални футболисти, а са взети от някой строеж, например вратаря. Вратаря изглежда така, сякаш е роден в Филиповци и работи на някакъв строеж, на някой жилищен блок. Арсенал показа страхотно първо полувреме, като през първите 20 минути игра невероятно. Увърхемптън върна един гол все пак, но победа 2-1 и Арсенал остава на челната позиция в класирането. Аз лично очаквам с така затен дъх, мечти и молби Арсенал да бъде преди Тотнъм в края на класирането. И най-вероятно това ще се случи. Евертън. Очакван за мен успех след така отнетите 10 точки, се очакваше Евертън да надигне глава и да вземе своето в този матч с Нотингъм. 5 пирона по ковчега на Шефилд Юнайтед. Определено за тях няма да има спасение. Дори отборът на Бърли... Знам какви инвалиди са Бърли. Представете ли си какви аутисти са Шефилд Юнайтед? Успя да им вкара 5 гола. Там нещата са много тежки. Манчестър Сити, Тотнъм и най-коментираното за тази среща е съдята. По дяволите кармата. Знаете ли колко пъти съдята на противниковия отбор е бил псуван? Точно така, както и Манчестър Сити нападнаха този съдия. Ерлинг Холанд най-вероятно ще бъде наказан, не знам дали с парична глоба или с няколко мача, но определено непристойното поведение и невъздържано отношение от страна на играчите на Манчестър Сити ще им донесе за това нещо. А да, нямаше засада в случая, но най-вероятно забравят колко много пъти те бяха подпирани от съдята. Зрелищно дерби се изигра и резултатът завърши 3-3. Понякога сравняваме английската висша лига с испанското първенство, но в испанското първенство имаше общо 3 гола на кръст. В неделя се отбелязаха 24 гола за 5 мача в английската висша лига. А този мач срещу Ливърпул, по дяволите какъв обрат. Определено отборът на Ливърпул има шанс и има потенциал да се бори за титлата накрая. Тази година може би ще бъде по-интересна от предната, когато знаехме, че след като Арсенал зимува на върха, най-вероятно на пролета няма да е там и не поради една или друга причина, просто съдбата им е такава. Но този път и Ливърпул е намесен в борбата за титлата, което до някаква степен трябва да притеснява всички, защото Ливърпул има потенциала и класата, както и изпълнителите да достигне до крайния успех. Тази година Манчестър Сити определено ще бере ядове. И нека разгледаме предстоящите мачове, нека направим една предстояща прогноза. Увърхемптън, Бърли. Според мен този матч Увърхемптън ще го спечели с 2-0. Лутън, Арсенал. Лутън в последно време започна да отбелязва голове и да не играе чак толкова зле като домакин, така че според мен имат възможността да вкарат гол, но класата на Арсенал може би ще направи така, че матчът да завърши 1-3. Победа за Арсенал с 1-3. Брайтън, Брентфорд. Ето този матч очаквам голове. 1-1 е моята прогноза. Кристал Палас, Борнемут. 2-0 за Кристал Палас. Фулъм, Нотингъм. 3-1 за отборът на Фулъм. Шефилд, Ливърпул. Не си мислете, че този матч е толкова лесен, макар че Шефилд Юнайтед са в такава критична форма. Те ще разчитат на домакинското си предимство, но Ливърпул ще вземе този матч. 0-2 за Ливърпул. Астън Вила, Манчестър Сити. Този матч ще бъде много труден за Манчестър Сити. Отборът на Астън Вила играе по перфектен начин и аз бих прогнозирал 2-2. Манчестър Юнайтед, Челси. О, по дяволите! Иска ми се Манчестър Юнайтед да победи, но най-доброто, което може да вземе от този матч е точката. 1-1 е моята прогноза. Утре Евертън и Нюкасъл. Евертън е притиснат до стената. Според мен ще опитат да спечелят тази среща, но отборът на Нюкасъл също е много мощен. Най-доброто, което може Евертън да постигне в този матч е една точка. Резултат 1-1. Тотнъм, Уест Хем. Лондонско дерби, в което аз лично бих прогнозирал победа на Уест Хем. Една изненада. Съветвам всички да не се слушат в моите прогнози и да не ги залагат, защото не съм сигурен за нищо. А пък ако ги заложат, да е с минимално количество пари, за да не ги загубят после. Ако това видео ви хареса, харесайте го и се абонирайте. Ако искате още
коментирайте и споделете. Така или иначе на работа няма какво да правя. По-добре е да участвам в някой клип, по-добре е да участваме в някое видео и да си записваме както едно време. Хайде, до нови срещи! Чао, беше ми приятно, мерси!